Боса на курвите. Ба какъв бос си ти, да теба, въшливия мангал да теба. Ама майка ти деба, още маршолите са на суратава мангал. Боса на курвите. Деба, то в мирисан мангал, деба, боса на курвите. Като ти трясна един шамар и си забравиш паролата на тиктокава мангал. Деба, майка ти, мангалина ти деба. Боса на курвите бил. Откъде ги пишат тия работи? Откъде му идва на акъла да се пише в мангала, погледнал къв лайню е? Боса на курвите. Ако съм на татко му, така ще го изправям с някаква лопата, че ще забрави и тази дума курви, и боса и... После викате, що ги обиждаш. И другите и те са сърдят. Какво да го правя? Виж го в Мирисан мангал, какво ми пише? Да ми едеш хуя. Вчерашен по серко ще ми пише мангала такива работи. Аз какво да го правя? Да седя и да му се радвам тук, така? Бадеба вашата майка, деба и баклуците, деба. Ба какви 2 лева има мангала? Той няма ко да еде. Ходи да търси по кошовите.